Трус държавата. Управляващите поискаха оставката на Висшия съдебен съвет. Това са новините на Нова във вторник. Здравейте! И още бившият кмет, обвинен в изнасилване, остава зад решетките. Посягал ли е и на други момичета? 1000% сме сигурни, че има такива момичета, но няма да си признаем. Тези опасни мостове чакат ремонт. Какви са рисковете? Ще ви разкажа в новините. Драстични промени в образованието. Има ли риск децата да изпуснат част от българската история? Според указанията, със сигурност ще плащаме данък добавена стойност, ако използваме служебния автомобил, за да ходим по магазините, да се прибираме от лекар, от посещения при приятели или просто ако си тръгваме от работа. Сътресение в държавата, управляващите поискаха Висшия съдебен съвет да се саморазпусне. Зад искането за оставка застанаха депутатите от ГЕРБ и от Реформаторския блок. Повече за извареното изявление на управляващите от Калина Влайкова, а реакциите във Висшия съдебен съвет от Надя Ганчева, но първо към Калина на живо от парламента. Калина, здравей! Обясни ни какво се случи. Висшият съдебен съвет е изчерпал доверието към себе си. Има съмнение, че там се търгува с влияние и се защитават неясни интереси. Това са само част от аргументите, с които от управляващото мнозинство поискаха този орган да се саморазпусне. Макар че изявлението на управляващите беше обявено като съвместно на четирите партии, които подкрепят правителството, всъщност то се случи напълно по-отделно. Първо този призив беше отправен от страна на ГЕРБ, след това от страна на Реформаторския блок, а позициите на Патриотичния фронт и на АБВ все още очакваме. Възможност за въпроси нямаше, така и не стана ясно какъв е поводът за това рязко изявление. Припомням, мандата на Висшия съдебен съвет изтича до година, така че ако той все пак се съобрази с този призив, идеята е да продължат хората да изпълняват функциите си, докато бъде приет закона за съдебната власт, който ще регламентира новия начин за избор на този висш магистратски орган. Той ще бъде в оставка и, разбира се, ще се изпълняват процедурите до избирането на нов висш съдебен съвет. Този Висш съдебен съвет ще бъде сменен. Надявам се да си подадат сами оставката, ако така решат. Ако не, ще дойде време, в когато ще се избере друг съвет. Но всички помним и ще помним, че Висшия съдебен съвет е институция, която е загубила репутацията си. Тоест, дори и на най-добрите в следващите години ще им бъде много трудно. Цялото общество очаква от Висшия съдебен съвет една достойна постъпка. Това е едно искане от нас за един морален акт на Висшия съдебен съвет като цяло. И сега и така на този етап можем само да предполагаме, че повод за решението на управляващите да отправят този наистина радикален призив е докладът на Европейската комисия, който се очаква утре и който според предварителните информации ще бъде доста критичен именно в частта за съдебната власт. Калина Влайкова, за решенията на управляващата коалиция, благодарим за информацията. И след всичко това има ли реакция от висшите магистрати? Ще се съобразят ли те с призива на управляващите? Отговорът очакваме от Надя Ганчева. Добър вечер, Надя. Добър вечер. За сега официална реакция и някакъв отговор на призива на управляващите от страна на Висшия съдебен съвет няма. Факта обаче, че всъщност мотивите, с които управляващите поискаха Висшия съдебен съвет да се саморазпусне и всички да подадат оставка, съвпадат с критиките на Еврокомисията, които успяхме да прочетем в черновата, преди докладът официално да излязъл. Там се споменаваха както скандалите с SMS-ите от и за премиера Борисов, така и случая Янева Гейт. Знаете, там изтекоха много записи, които породиха съмнение за търговия с влияние. В черновата се споменава също, че това поражда съмнение и за директна политическа намеса по някакъв начин в работата на съдебната власт. Критикува се като цяло дисциплинарната практика и начина, по който работи Висшия съдебен съвет. Това горе-долу чухме и от управляващите с призива за оставка. Иначе, принципно този съвет няма как да бъде разпуснат в момента, ако самите те не пожелаят да подадат оставка. А дори да подадат оставка, изборът на нови членове в момента ще се
се извърши по старите правила. Може би и за това управляващите искат те да работят в оставка, докато се приеме новия закон за съдебната власт, който трябва да регулира всъщност новите правила, по които да се изберат новите членове на Висшия съдебен съвет. Утре ще очакваме официална реакция от страна на съвета, когато те имат редовно заседание в 1:30. Тогава вече ще е излязъл и официалният доклад от Еврокомисията, така че ще очакваме коментар и от страна на прокуратурата, защото от другата институция, която е силно критикувана в доклада, е именно прокуратурата, освен Висшия съдебен съвет. Информация на Надя Ганчева, благодарим ти. И още от днешния ден на бившият кмет на Пазарджик и стрелче Иван Евстатиев остава в ареста. Той е обвинен в изнасилване на 16-годишно момиче. Пловдивският съд взе решението, докато десетки жители на Стрелча протестираха пред сградата на съда. Темата следи Тина Ивайлова. Тина, слушаме те. Протести, напрежение и бурни аплодисменти след решението на пловдивските магистрати да оставят за постоянно в ареста Иван Евстатиев. Какво се случи днес? Иван Евстатиев видимо отслабнал, не проговори нито пред съда, нито пред медиите. Нови ли сте? Защо поканихте момичето в хотела? Срамувате ли се? На интервю за работа ли беше? Пред съда бившият кмет на Стрелча отрече категорично да е посягал на 16-годишното момиче. Магистратите обаче приеха, че има достатъчно доказателства, че Иван Евстатиев е извършил престъплението, за което е обвинен. Обжалваме мярката. Искате ли наистина парична гаранция? Искаме по-лека мярка. Прокуратурата събира още доказателства, за да прецени дали да не повдигне още обвинения на Евстатиев. Според данните, до момента той не само е изнасилил момичето, но е блудствал с него. От страна на прокуратурата не виждаме основания за промяната на мерките в по-лека такава. Налице са всички предпоставки за вземане на мерките за неотклонение и задържане под стража. Отделно от това, по делото са събрани доказателства и за други престъпления, за които предстои да бъдат повдигнати обвинения. Жители на Стрелча пристигнаха в Пловдив, за да чуят съдебното решение. Пред съда дойдоха и защитници на бившия кмет. Сам той смъртта си да пожелае. Сам. Така да се измъчва. 1000% сме сигурни, че има такива момичета, но няма да си признаят, предполагам. Решението на съда е окончателно и не подлежи на обжалване. Протестите в Стрелча продължават и утре, а на 28-ми в други ден хората ще протестират пред Народното събрание в София, както обещаха и преди. Те искат справедлив процес. Продължаваме да следим тази тема. Тина Ивайлова, пряко от Пловдив. Благодарим. И още един процес, който следим с голям интерес. Братята Иван и Дислав Дамянови, обвинени за убийството на 18-годишния Тодор от Враца, излизат на свобода срещу общо 4000 лева гаранция. До сега те бяха под домашен арест, съдът в София обаче прецени, че те няма да се укрият или да извършат друго престъпление. Освен това, все още не е доказана пряката връзка между сбиването им с Тодор и неговата смърт. Съдът каза, че от доказателствата става ясно, че Тодор и братята са си разменили удари, като Тодор е използвал и бокс. Братята Дамянови не се явиха пред съда днес, преди седмица обаче те казаха, че не съжаляват за нищо, защото Тодор е започнал боя. Съдът пък уточни, че ако нещо по доказателствата се промени, е съвсем възможно да се промени и мярката на двамата мъже. Казусът Ценко Чоков. Прокуратурата и полицията започнаха проверки в кметството на село Галиче. Как Чоков е управлявал и има ли злоупотреби, това ще стане ясно до дни. До тогава в селото ще има засилено полицейско присъствие. А днес кметството остана затворено. Спецоперацията започна от кметството в село Галиче. Разпореждането е да бъде извършена цялостна проверка на дейността на кмета Ценко Чоков от предходния му мандат. Малко по-късно проверяващите се преместиха и в домът на Чоков. Какви проверки извършихте днес? Мога да ви кажа. Колко още време ще проверявате? Да приключи. Ценко Чоков се скри от камерата ни, а жителите на Галиче бяха лаконични за извършващите се проверки в тяхното село. Еми, нека да го проверяват. Аз мисля, че той няма от кого да се страхува. Виновен ли е за нещо, че го проверяват? Ценко да е виновен. За кое да е виновен Ценко? Аз нямам оплакване. Има ли от какво да се притеснява той като кмет? Не, аз нямам от какво да се притеснявам. А той? Това не знам нищо. Без коментар по-нататък. Човек всичко моля, не знам. Няма в кост от знак. Нито е крадец, нито е нищо.
При данни за извършено престъпление от кмета на Галиче незабавно ще бъде образувано досъдебно производство. За новините на Нова, Биляна Борисова. Цветан Цветанов невинен и по последното дело срещу него. Върховният касационен съд окончателно невини бившия вътрешен министър по делото за отказа от подслушване, което стана известно като делото за 6-те нета. И по другите две дела срещу него Цветанов беше оправдан. Сега, нова версия за инцидента на магистрала Хемус, при който бетонен къс едва не уби трима души, пътуващи с автомобил по магистралата. Новото е, че от пътната агенция не изключиха парчето да е полетяло от камион, който се е движил по пътя над магистралата и въобще да не се отцепило от това съоръжение. В същото време участниците в инцидента ще съдят държавата. Има ли още опасни мостове по пътищата? Това провери Георги Георгиев. Добър вечер. Добър вечер, Ани, здравейте от магистрала Хемус. Виждате мястото, от което вчера се отчупи бетонния къс тук на магистралата. Вече е обезопасено. Днес тук беше направен повторен, детален поглед на мястото. Бяха взети и проби от бетона, за да се установи окончателно дали парчето, което вчера падна върху автомобила, е било или не е било част от конструкцията, която виждате зад мен. Иначе десетки са мостовете и съоръженията по пътищата на страната, които са опасни, крият рискове и имат нужда от спешен ремонт, показва анализът на АПИ. Ден след инцидента оголените участъци от надлеза са укрепени, а стърчащи арматурни железа почти няма. Бяха взети проби от бетона на конструкцията, за да могат да бъдат сравнени по физически и химически показатели с къса, който причини този наистина неприятен инцидент. Тоест, възможно е къса да не се е откъртил от самото съоръжение. Не изключваме към този момент нито една от версиите. Йордан обаче е убеден. Бетонният къс е полетял именно от надлеза. Сигурно не е възможно. Те полицаите промериха парчето, отидоха там, видяха, то мисля, че се впада, то парчето си от моста. Парчето падна точно когато сме под моста. Затова и ще съди държавата. Чакаме, нали, да мине операцията и ще си търсиме правата в съда. Просто абсурдно, че това може да се случи на автомагистрала. Оказва се, че риск на пътя има. Знаят го шофьорите. Отгоре се усещат друсането, фугите се усещат явно и 100% отдолу в положението още по-страшно, когато се погледна. Притеснявате ли се, като преминавате през тях? Не, че имам избор. В крайна сметка гледам да карам и да не го мисля, дали може да ми се случи нещо на всяко преминаване, но има защо да се притеснява човек, да. Знае го и държавата. От тези 5000 съоръжения в по-голяма или в по-малка степен от ремонт се нуждаят някъде около 300-400 моста. Тези, за които е необходимо задължително да бъде реализиран в краткосрочен период ремонт, това са около 60-70 съоръжения. За ремонта и са необходими поне 600 милиона, пари, които пътната агенция няма. Над 50% от съоръженията се нуждаят от ремонт. Би било много по-добре, ако на части ежегодно се отделят необходимите средства за текущо поддържане, за да не се стига до по-сериозни повреди по мостовете. Прегледи на съоръженията се правили всяка пролет и зима. Рискът е най-голям през зимата. Тогава настилките и конструкциите са студени и вероятността за повреди и отцепване на такива късове от съоръженията е най-голяма. Проблем създавали и извънгабаритни тирове, които разрушавали част от конструкцията на съоръженията. От пътната агенция са изготвили анализ на критичните съоръжения по пътищата на страната, които не са ремонтирани от 30-40 години и при осигуряване на средства те ще бъдат спешно ремонтирани. До тогава обаче рисковете по пътищата остават. Георги Георгиев, за състоянието на мостовете, благодарим ти. Отново агресия на пътя. Мъж нападна с бокс шофьор на автобус от столичния градски транспорт и избяга, причината отнето предимство. 8:30 сутринта, час пик. Автобус по линия 305 спира на светофара на оживеното кръстовище на булевардите Ситняково и Мадрид. При светване на зелен сигнал, водачът на автобуса се опитва да потегли, но не успява, защото пътят му е пресечен от два леки автомобила. Водачът слиза, моля ги учтиво да преместят колите си назад, така че да бъде освободен пътя и той да може да мине. Водачът на единия лек автомобил премества лекия автомобил, водачът на другия излиза от колата с нецензурни изрази по отношение на водача и го удря с метален бокс. По главата. По главата. Раненият шофьор успява да се качи обратно в автобуса и да го премести до следващата спирка. Лекарите пристигат точно тук, на тази спирка, намираща се само на километър от мястото на инцидента. Пострадалият е прегледан, като лекарите установяват, че не е нужно той да отиде до болницата.
Наш зрител обаче твърди, че е станал пряк свидетел на случката и версията на шофьора на автобуса се разминава с реалността. Да, Пежото навлезе в кръстовището, но спря и се върна назад. Не е имало предпоставка за инцидент. Шофьорът на рейса беше този, който слезе и извади момчето от колата и му нанесе няколко удара. Мъж от пътниците ги разтърва и докато държеше водача на автобуса, другият шофьор се качи в колата и потегли. Надявам се истината да излезе наяве. Свидетелката, която предпочете да не застава с лице пред камерата ни, твърди, че вече е дала показанията си в полицията. Шофьорът на автобус 305 също не се съгласи да ни даде интервю, но отрече правда е проявил агресия. Мъжът от лекия автомобил е идентифициран и се издирва. За новините на Нова, Ивомира Пехливанова. Има възможност вратата на лифтовата кабинка, от която падна дете, да не се е заключила. Това стана ясно след проверка на Държавната агенция за метрологичен и технически надзор. Инспекторите изчакват техническата документация на съоръжението от производителя в Австрия. Междувременно Витоша Ски продължават категорично да твърдят, че злополучната кабина е напълно изправна и че причината за падането може да е упражняване на натиск или препятствие на вратата. Днес от Витоша Ски измериха и точната височина, от която е паднало детето – 4 метра. Бащата на момчето пък е решен да продължи борбата си за справедливост по този случай в съда. Все още текат разследвания. Кабинката е отделена, провеждат се експерименти, но няма официално заключение, че кабинката е неизправна. Естествено, че има дефект в този лифт. То това е повече от логично. Смисъл, те отначало се опитаха да ме обвинят, че аз съм си хвърлил детето. Тия хора най-малкото са нагли, те трябва да тръгнат с извинения. А те в момента още по-нагло твърдат, че моят сноуборд им е счупил лифта. Те ще ме осъдят, че съм счупил лифта. А какво става тая врата, като е неизправна, ако някой се хлъзне вътре и падне ми? Те ще кажат, че е самоубийство. Държавата в битка с злоупотребите с инвалидни пенсии. Телковете остават в миналото. Според плана на Здравното министерство, пенсиите за нетрудоспособност ще се дават по нов начин и пациентите ще трябва да минат през две цетки. Първо, лекари-специалисти ще определят степента на увреждане. След това пациентът ще трябва да мине и през социална комисия. От нея ще зависи дали ще вземе инвалидна пенсия или ще се върне обратно на пазара на труда. До промените се стигна след като за последните 15 години разходите на Националния осигурителен институт за инвалидни пенсии се увеличиха почти 10 пъти. В момента у нас има 72 лекарски комисии, през които минават средно около 225 000 души. Ще се справи ли новата система с източването на осигурителната система? Отговорът потърси Кремена Тодорова. Преди 22 години тежка катастрофа парализира почти изцяло Тихомир. Тогава бил на работа. Сега, две десетилетия по-късно, разчита само на инвалидната си пенсия. Бих заменил инвалидната пенсия с възможност да работя без никакво колебание. За Тихомир и хората като него думът се е превърнал в затвор. Затвор, чието решетки държавата опитва да разбие с новите си промени в ТЕЛК. Всъщност връщаме тази система към смисъла, да интегрираме хората с увреждане. Как точно ще се случи това? По план, решенията за инвалидност вече ще се издават от лекар-специалист, а не от ТЕЛК. Медикът ще определя степента и вида на заболяването по справочник. Без възможност аз като лекар да тълкувам субективно дали степента на запушване на вашата артерия или степента на подвижност на вашата ръка може да води до друга степен на увреждане. Получаването на медицинска експертиза обаче няма да води със себе си социални придобивки. Следва явяване пред социална комисия. Тя ще решава пенсия или работа за всеки конкретен случай. Да се даде възможност на хората преди всичко да работят, а не след инвалидизиране, системата на социалното осигуряване да им предоставя само пенсия. По никакъв начин не говорим за спестяване на пари. Напротив. И още, хората с увреждане, които се върнат на работа, няма да получават целия размер на инвалидната пенсия. Би следвало да получава интеграционни добавки и други добавки за това да може да се социализира по-добре, да може отново да работи. Хората в заварено положение с пожизнен ТЕЛК, например, могат да подадат заявление, за да минат през нова оценка. За Тихомир обаче промените трябва да са в друга насока. Просто само трябва да се спре корупцията. Тепърва предстои публично обсъждане на предложенията. Ако бъдат приети, ще влязат в сила най-рано през следващата година.
хаос с нововведения данък уикенд. Националната агенция за приходите публикува указания как фирмите да определят какво използват за лични цели и какво за работата. Методиката обаче остава неразбираема, дори за експерти с дългогодишен опит, но повече по темата сега от Марина Цекова. Ти какво разбра? Добър вечер, сега ще видим. В края на миналата година държавата реши, ако един шеф купи, например, кола на служителя си, ще може да си върне ДДС-то, но само ако с нея се пътува по работа. Идеята на закона беше той да важи основно за имоти, за коли, за яхти, за самолети и за други скъпоструващи покупки. От указанията обаче става ясно, че ще трябва да се декларира всичко. От телефона, през компютърата, до химикалката, кламъра, папката и всичко останало. Как обаче ще се изчислява колко часа телефона ще се ползва служебни и колко за лични нужди, това не става ясно, а в същото време за прилагането на закона фирмите са притиснати с почти невъзможни срокове. Този автосервис иска да бъдат изрядни към държавата. Ето, примерно, за да си върша работата като хората, имам 1, 2, 3, 4 и в офиса имам още 2 лаптопа. Общо станаха 6. Как ще ми определят този данък? Дори след публикуването на указанията, въпросът остава без отговор. Най-общо взето ми призлява, като чуя данък уикенд, защото предполагам, че ще ми искат някакви пари под формата на данъци, които не е много ясно как ще ми ги искат точно. Не е ясно и на Сашо, а той би трябвало да знае, защото кара служебен автомобил. Не мога аз да речем в моментите, в които търся части и трябва да се превърна до дома си, което е след работно време, т.е. тук говорим за някакви 2-3-4 часа, които реално ще го натоварят него. Според указанията със сигурност ще плащаме данък добавена стойност, ако използваме служебната кола за посещения по магазините, за ходене при лекаря, срещи с приятели или просто за прибиране от работа. Ако все пак ни се наложи да се откажем от удобството, ще можем да си върнем ДДС-то, ако използваме служебната маршрутка, но само ако маршрутът е предварително определен. Указанията са основна тема и сред счетоводителите. Сигурни са в едно. Те не дават достатъчна яснота как точно се изчислява, кога ползваме нещо за лични и кога за служебни цели. То е практически невъзможно. Като знам как протича един ден едно ежедневие, просто този ангажимент по никакъв начин не се вписва. Това нито може да се възложи на софтуерно решение, нито някой ще назначи допълнително капацитет административен. Невъзможно им се струва и друго. Държавата им е дала срок до 14 февруари да изработят правила как да измерват употребата на всяка една вещ във всяка една фирма. Това е и срокът за софтуерните компании да актуализират счетоводните програми. Несъпоставими са усилията, времето и разходите на бизнеса с фискалния ефект, който ще има за държавата. В автосервиза на Александър знаят, че както и да се съобразят с промените, накрая отново ще е за тяхна сметка. Това ще рефлектира върху нас като работници, защото шефът ще се опита да си избие пари от някъде. Също вместо да си измислят, меко казано, малумни данъци, би трябвало да се преборят съвсем така бързичко с сивата икономика, както всъщност в нашия бранш специално това съществува от години. За новините на Нова, Марина Цекова. Семейства с деца при нечовешки условия в студа на гръцко-македонската граница. За това след секунди и още от деня. Започна топенето на снеговете. Има ли опасност от преливане на язовири? След сблъсъците между шофьори, такситата във Варна масово свалят цените. Вчерашните им истории, ето ефекта, днес се отразил при нас. Пълна мобилизация на местната власт заради опасността от наводнения. Рязкото затопляне ще доведе до обилно снеготопене и повишаване на речните и язовирните нива. Готови ли сме да реагираме? Отговорите сега. Първо към Благой Бекриев. Добър вечер. Здравейте! Още от тази вечер започва повишаване на речните нива. А от утре снеготопенето ще бъде от 1 до 3, дори до 5 литра на квадратен метър. Разпоредено е непрекъснато седене на язовирите. Особено на тези, които са в лошо техническо състояние. Има и готовност за контролирано изпускане. 18 са опасните язовири само в Пловдивска област, които заради технически проблеми могат да причинят наводнения при топенето на снеговете. Това са водоеми, които имат непочистени преливници, имат проблеми в изпускателите, които не могат да се изпуснат веднага.
А ние ги водим и евентуално като проблеми, тъй като се намират над населени места. Един от потенциално опасните язовири е над хисарското село Красново. В момента водата от него се изпуска аварийно. Превантивно изпускаме всички язовири, за да няма такива бедствени положения, както през 2005 и 2014 година. Тогава бяха наводнени над 200 къщи в селото. Жителите на Красново трудно ще забравят потопа през септември 2014, причинен от същия язовир Керазлъка. Отворте на водата там, беше всичко вода. Придаше насам вода и от тук вода и аз съм в средата. Как да ме не е страх? Вода да бочи, да те не е страх. От огън кога го дем, от вода никога. Дой тътре, огън мое да го изгасиш, ама вода не можеш. Ме имах шушина, бутна шушината, затрупа всичко. Страхуваме се, как да не се страхуваме. Миналия път къща се наводни около метър и половина, два и с мои средства съм се оправил всичко. Никой няма кой да ти помогне. Молим се на Бога и да не дожда лошото ми, да дожда хубавото. Да не дожда такива наводненията, че още ми е в очите. Още ми е в главата. Не мога да седа спокойно и се си мисля за лошо. В Пловдивска област има и опасни корита на реки, които не са укрепени заради липсата на пари. Най-критична е дигата на река Стряма при село Трилистник. На едно или две места евентуално малко опасност, за да излезе вода, ако дойде голямо количество в реката. Измерванията на екоминистерството показват, че към момента нивата на реките по-скоро се понижават. От напоителни системи успокояват, че всички язовири в момента разполагат с достатъчно свободен обем, който да поеме високи води. Няма опасност от преливане. Благодаря, Бекриев, благодарим ти. Добре, очевидно температурите се вдигат. Никол Станкулова също е с нас. Колко топло ще стане в следващите дни? Добър вечер. Затоплянето чувствително се усети. За последните 24 часа температурите във Видин се покачиха с цели 12 градуса. Вчера максималната стойност там е била едва минус 3 градуса, а днес термометрите са отчели плюс 9. Такава ще бъде тенденцията и до края на седмицата, като в четвъртък и петък очакваме максималните температури в Южна България да достигнат до 14-15 градуса. В събота за кратко ще проникне студен въздух, но от понеделник ни очаква ново затопляне. Подробностите след минути. Доста сериозни амплитуди. Никол, благодарим за информацията. Сега на новина от последните минути. Стрелба във военна болница в Сан-Диего. Свидетели разказват, че са чули поне 3 изстрела на приземния етаж на една от сградите. Всички служители в нея са били посъветвани да бягат, да се скрият или да се бият. Стрелбата е започвала преди около 1 час. До момента е известно, че в сградата има поне един стрелец. Част от персонала е евакуиран. Военната болница в Сан-Диего е една от най-големите и най-добре оборудвани в западната част на Съединените щати. Има 8 клиники за военнослужащи и 9 други за членовете на техните семейства. А на Балканите стотици семейства с деца чакат с дни на гръцко-македонската граница. И то при ужасни условия в студа, за да стигнат до Западна Европа. Сега Даниил Глишев с информация от критичната точка. Здравейте от лагера в Идомени. Както виждате, и сега тук има бежанци. Те са дошли буквално днес. Границата с Македония обаче е затворена. Тя се отваря периодично, обикновено при вечер. Селектирана група сирийци преди всичко са допускани на територията на страната. Какво става вечерта? Нека ви покажа. И да стигнеш до бежанците вече не е лесно. Причината – пълната блокада на Гърция от нейните фермери. За първи път границата е отворена от 3 дни насам. За радост на сирийските бежанци, разбира се. Това е в 10 часа вечерта българско време или 9 македонско. За семейството на Нахрир това е невероятен късмет. Той чака тук от 48 часа след рисковано пресичане на морето до Гърция. Целта му, за него, съпругата му и четирите им деца е ясна. Германия. Отиваме в Дортмунд. За тях престоя в студа е голямо изпитание. Едвам стигнахме до Гърция. В морето беше много студено, особено за децата. Но по-лошото е, че не срещнахме разбиране и тук, в Гърция. Хиляди са като семейството на Нахрир. Проблемът с студа сега е основен за бежанците, но и за хората, които се грижат за тях, като лекари без граница.
Има случаи на измръзване. Например, тук има река на границата с Македония. Когато се опитат да я преминат, бежанците се мокрят, разбира се, и измръзват. Но потока от бежанци не спира. Децата режат. Наистина ситуацията е недопустима. Температурата е доста ниска, но това е положението на гръко-македонската граница. Видях войната. Имаше обстрел и тежки боеве. Тръгнах, защото ме е страх за децата ми. Сбогуваме се с Нахрир и децата му на самата полоса. Пътят, който ги чака по-нататък, е дълъг и труден. Но те вярват, че си заслужава. Както и сами можете да се убедите, бежанската криза е далеч от своето разрешаване. Нови и нови групи продължават да преминават по така наречения балкански път. Даниил Глешев от македоно-гръцката граница, благодарим ти. У нас такситата във Варна масово свалят цените, след като вчера се стигна до сблъсъци между таксиметрови шофьори от конкурентни фирми заради намалени тарифи. Оказва се, че днес жълтите коли в града се редят на опашка, за да сменят цените си. Вчерашните им истории, ето ефекта, днес се отразил при нас за един ден. Шефове на централи, да. Казват, ето, утре, ако ни притарафирате, спирате да работите. Да. Точка. Това е. Точка. И тук ние какво правим? Десетки гневни таксиджии и днес се събраха пред офиса на фирмата, намалила вчера цените за превоз. Заплашват, че масово ще спрат работа. Други пък претарифират без разправии. Почти всички претарифират всички централи. Заради свалянето на тарифите? Да. Колко време отнема? Ами, доста се чака. Може би 20-30 минути на кола. Вие на тази тарифа как ще издържите? Ами, трудно ще бъде, но какво се прави така? От метрологията признават, че са много натоварени, могат да поемат за проверка около 30 коли дневно. А повечето от автомобилите на заплашената фирма не работят, защото се притеснявали за сигурността си. Заплахите започнали още преди дни. Бяха пратени група хора, където индивидуално се качаха в шофьори на автомобили, наши шофьори, и ги заплашаха и поставяха едни ултиматуми, които ние ясно сме ги отразили. Пуснали сме оплаквания и жалби в полицията, пуснали сме и жалби в прокуратурата съвместно с тези заплашени шофьори. Надявам се там органите да вземат мерки и се надявам наистина да не влизаме отново в ерата на мутренските времена. Каква фирма са тебе? Сорбули! Сорбули! Хранилка! Вие могат да освободят. Това е 25% отстъпка. Тук не говорим за 5 стотинки някакъв, нали, да кажат 25%. Значи той днеска при 80 лева оборот, той ще се прибере с 60, което с 60 лева има да покрия. Богат таксиметров шофьор няма. Значи всички тук имат лизинг на автомобили. Как ще убедите клиентите във вашата кауза? Значи, крайна сметка, в този превоз не е само клиента, в този превоз участват шофьори, превозвачи, шефове на централи. След вчерашното посегателство и заплахи за саморазправа, в полицията е образувано дознание. Новините на Нова продължават. Ето още интересни истории от репортерите на Нова. Големият победител в X-Factor Християна Луизо пред камерата на Нова. Това же те. И Димитър Бербатов, журналист, направи интервю сам със себе си. Проектите на новите учебни програми продължават да създават напрежение и сред родители, и сред учители. Оказва се, че има риск част от учениците да изпуснат етапи от българската история. С още разяснения сега Мия Димитрова. Здравей, Мия! Здравейте, проблем може да има за учениците, които в момента са в 6-ти клас. Ето за какво става въпрос. В момента те учат възраждане и следосвобожденска история. След 2 години обаче, когато се очакват да влязат в сила новите учебни програми, в тях е записано, че в 6-ти клас те вече ще учат средновековие. Същите тези шестокласници, за които ви споменахме, тогава пък ще са в 8-ми клас. И всъщност по новата програма те трябва да учат световна история. Така, част от средновековието реално никъде през тези няколко години те няма да го учат. И от тук идват част от проблемите. Какво е тяхното решение, разказваме сега. Историята вече да се преподава с нова последователност. Това е идеята на Просветното министерство. Така учениците в 5-ти клас след 2 години няма да учат български история до 14 век, а античност. В 6-ти възраждането се заменя със средновековие. Тук учителите поставиха първи минус на министерството. Не е ясно дали няма да има ученици ощетени
с застъпване на стари нов учебен план и с пропуски в отделни периоди от европейската, световна и българска история. Пропуски реално се очертава да имат сегашните шестокласници, които за последно са учили средновековие в пети клас. Изпуснатият материал ще трябва да наваксат в 8-ми, когато според новите програми те вече трябва да учат световна история. Учителите по съвест ще трябва да им предадат части от средновековието. Ще направим всичко възможно в рамките на осмокласното учебно съдържание, защото те разполагат с 2 часа седмично, те да добият представа за средновековната история. Това веднъж... Не си представяйте, че ще стане пренасен на целия обем от учебното съдържание. Ще си спускат някои етапи, ще се учат по-късно и според мен може да стане хаос. В седми клас пък ще се учи България в контекста на световната история в периода 18-21 век. Но и тук учителите писаха минус на министерството. Не до там коректно формулирана самата тема, защото България в контекста на световната не присъства като държава. Плюс министерството получи за разделянето на световната история в 8 и 9 клас, за да се улекоти програмата. В 10 клас ще се учи история на България. След това идва външното оценяване. Ключов период от българската история като османското присъствие пък ще се нарича основно с термина владичество. Но в програмите е записано, че в този период са съжителствали традициите на християни и мюсюлмани. И робство се използва, и владичество се използва. В учебните програми не се дават определения на политическите системи. Това го прави науката като такава. Ако в писмена работа ученикът напише робство вместо владичество, това няма да свали оценката му. Любопитното в емисията. България вече има своя нов екс-фактор. За първи път в историята на шоуто наградата спечели чужденец. 1 200 000 души проследиха как с нощи Християна Луизо спечели зрителския вод. А днес с победителката ни среща Богомил Гросев. И така, победител в сезон 4 на екс-фактор е... Дали беше Християн или Християна, чаках да чуя пълното име всъщност. Защото... Помислиш ли какво се случи тогава? Снощи? Ами... Не! И всъщност не знаеш дали си ти или той? Ами да, в началото се чудех това. Моето име ли беше или на Християн? Защото, нали, все пак Християна много се приличат и се чудех дали чух правилно. Осъзнава ли си това, което ти се случи с нощта? Ами, лека по лека започвам да го осъзнавам. Вчера бях в тотален шок. И не можах да го осъзнава всъщност какво се случи. Толкова благодаря на хората, че са гласували за мен. Това е най-голямото нещо, което ми се случило до сега. И наистина не го очаквах. А какво се случи? Ами... За теб какво се случи? Ами... Това е за мен един голям старт. Хората вече ме познават, могат да започна кариера. Това е велико за мен. А Нова телевизия е най-гледаният телевизионен канал в България за 2015. Медията не само затвърди лидерската си позиция, но и увеличи значително дела на зрителската си аудитория сред активното население с цели 19% спрямо предишната година. Какво още ни предстои? Яна Николова за изненадите в ефира на Нова. Всичко, което обичаме. Като две капки! От голямата сцена. Сменят полове, раси, възрасти. До кухнята на звездите. Топ готвачите на телевизиите. И още много, заради което ще си струва да сядаме пред малкия екран. За всеки един от месеците през 2016 година работим върху нови и интересни предложения за зрителите. Големият шеф ще започне от нулата. Считаме, че ще останем верни на това да ги забавляваме в развлекателния бранш, също така и да останем предпочитан на
канал за новини и за актуална информация. И за български сериали, защото голямото завръщане ще е именно по нова. С най-новия български сериал «Откраднат живот». Той е на медицинска тематика. Основната история е наистина много вълнуваща и вярваме, че ще докосне много сърца. Даваме време, изпускаме го. Тази година пролетният ни сезон е по-силен от всякога. Това е най-голямата инвестиция, която някога сме правили и се надяваме, че ще ви хареса. Семейни войни се завръща в ефира на Нова телевизия. Трябва да благодарим на зрителите на Нова телевизия за това, че са верни, предани и ни подкрепят през всичките тези години. Обещаваме, че няма да ги разочароваме и че им предстои много вълнуваща 2016 година в ефира на Нова телевизия. Добра работа, хора! Браво! О! Оле, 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 оле! Сега съвсем обосновано можем да кажем, останете с програмата на Нова. Лека вечер. До утре. Какво още ще се случи? Следващите новини са в 23:30.